Здравейте, това е Бизнес Дели, економическото предаване на телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев. Здравейте на нашите слушатели на 105.6 радио новините. Сега започваме днешното петъчно издание. Традиционно с поглед към българския бизнес. Този път при мен е Трифон Михайлов, който е основател на Луиски и също така съосновател на едно интересно нещо, което ще обсъждаме. I Have a Bee, една фондация. Здравейте на всички. Много благодаря. Също така популярно лице благодаря и от влогърското общество у нас. Да. От около година правя тези лайв стримове в интернет, които станаха доста популярни. Да, със сигурност ще обсъдим и това нещо, но да започнем от другите два проекта, които аз анонсирах. Може би като за начало по така, този, който на повече време, I Have a Bee. Да кажем малко повече за него. I Have a Bee е проект, който стартира като неправителствена организация и концепцията е да обучим и да помогнем на хората реално да могат да помогнат на пчелите. Защото много хора искат да помогнат на пчелите, но не намират начин, не намират лесен начин това да се случи, не знаят как. Чували сме едно твърдение, което витае във въздуха, че Айнщайн е казал, че след 4 години след изчезването на пчелите ще изчезнат и хората. И много хора наистина виждат защо това е така. И се чудят как да помогнат. Всъщност нашето решение е, че всеки един човек може да се грижи за едно пчелно семейство, независимо дали живее в града, на селото, има някъде имот, в България поне имот имаме. Да. Много и реално можеш на вилата или даже на балкона в блока ти в големия град да си сложиш един кошер. Не е нужно да вадиш мед или пчелни продукти, просто да дадеш дом на едно пчелно семейство, което да се грижи за зеленината, за растенията. Все пак растенията се дават кислород, нали, някакси. Да. Това ще ни помогне и на нас. И това е концепцията. Разбира се, ако искаш, може да си вземеш малко мед, ма малко. Да не е промишлено количество, нали? Разбира се, друга идеята като цяло. Да, съвсем друга. А как се роди всъщност идеята за един подобен проект? Събрахме се няколко приятела. В моето семейство отдавна се гледат пчели, но с преместването в големия град като пчели малко поизчезна тази традиция и се прекъсна и в един момент ни приятели взеха кошери любителски да гледат. Аз си припомних стари неща, дадах им центрофугата на дядо ми. Те ме помолиха, оттам казахме, вие какво ще правите, ами искам и аз. И така тръгнахме заедно, след това други приятели познати казаха, ми искаме и ние. И всъщност осъзнахме, че е малко трудно да се гледат пчели, да се грижи за пчелите, когато не си близо до тях и почнахме да търсим варианти, при които те да са при нас и ние да сме при тях. И всъщност се оказа, че в града има супер много пчели, които се настаняват по дървета, по покриви, в хралупи на дървета и хората, понеже се притесняват, ги унищожават. Нали, което нормално е човек, като се притеснява, нали? Да. Нормално е да вземе така, да направи такава реакция, колко да вземе такова решение. Колко хора са се включили в вашата инициатива от 2014-та води началото си тя? Няколко хиляди. Хиляди. Не мога да... Наистина, признавам си, не съм се подготвил с точна цифра, но хората по целия свят са изключително вдъхновени и навсякъде, като в момента разработваме изцяло нов дизайн на този градски кошер. Защото в момента има много странен външен вид и хората го гледат малко странно. И затова ние искаме да направим един модернистичен дизайн, с който, нали, все пак да бъде приятен и за очите, не само да слуша жужжението, нали, на пчелите. Така че това ни е така бъдещата концепция за следващите две години. Това си е социално предприемачество, както и да го погледнем. Да. Със сигурност за момента не е с... Тоест не, че не е с цел печалба, то е ясно, ама ние си го инвестираме от нас, от наши си средства. Не сме намерили начин да се самоиздържа. Да. По-скоро ние като хоби. Нали? Аз винаги казвам, че има много хора казват, аз не работя за парите, нали? Работя за нещо друго, има, то е простичко. Когато инвестираш в нещо пари, то е хоби. Когато печелиш от нещо пари, то е работа. Няма среден вариант. Да. Така че в случая това не е хоби. Но един ден се надяваме да намерим съмишленици, които да успеят да ни помогнат, защото всяко едно нещо, разбира се, струва някаква сума, това е ясно, да ни помогнат да го разпространим в по-широк мащаб по света и най-вече да успеем чисто технологично, дизайна е малко сложен с всички прототипи и това изисква доста време и средства. Така че
Така, надявам се до две години да са готови нещата. Другия проект обаче, който анонсирах в началото, Луиски, не е хоби. То е бизнес начинание. Да, то си е бизнес начинание. Да кажем няколко думи за него. Луиски е концепция, която пак тръгна покрай, много странно, покрай пчелите. Всъщност така се случи, че се занимавах много с дърво, покрай кошера, който е дървен в момента. И в един момент случи се, че сложих две дървени купчета в моята чаша с уиски. Това е самата истина. Оттам нататък, защото си припомних как дядо ми слагаше черешови и черничеви, от Дуда е другата дума за черница, пръчки в ракията. И така и почнах да експериментирам и всъщност осъзнах, че когато сложиш дъбово, те се обработват по специфичен начин, стерилизират се, изкарва се влагата от тях, това е някакъв дълъг процес. Но след като това нещо се направи, реално усещаш се едно, че пиеш уискито от бъчвата, се едно, че си в избата. Много е специфично. Не променя вкуса или аромата драстично. По някакъв начин просто леко насища това усещане на дъб. Като което да отидеш... па и стандартните бутилки, които се използват стъклени. То го има, ама реално погледнато, ако отидеш в някоя изба, в някоя дестилерия, не точно кашата изба, пък и той за вина, за бяло вино е супер, нали, приятел. Ако отидеш в някоя дестилерия за уиски и там те пробиват миниатюрни дупчици в бъчвите, които след това затварят, но ако ти пробият такава дупчица в бъчвата и ти пиеш директно от бъчвата, вкусът е абсолютно същия, защото този аромат директно идва там, ти го усещаш, той витая във въздуха и всъщност се придава това усещане. И когато ги направих, наистина имаше огромен фурор преди две години вече. И оттам тръгна тази концепция за аксесуари мъжки. И всъщност в момента права, това прерасна не само за уиски, мъжки аксесуари. Имаме подложки за чаши, примерно имаме стоманена подложка за чаша от благородна стомана, която тежи половин килограм. Мъжка подложка за чаша. Да. Може да се използва за вода, за кафе, за уиски, за чай, за всичко. Ключодържатели, най-интересни отварачки за бира, за уиски, за безалкохолни. Такива дизайнерски неща, които са свързани с мъжките аксесуари, което е ниша в България специално. Дизайнерските неща като чели наистина така придобиват все по-голям интерес у нас. Ами... Има някаква такава тенденция, поне аз забелязвам подобно нещо. Слава Богу, разбира се, в чужбина, където доскоро, в България доскоро двигателя на икономиката не е било добрия бизнес. А било е защото, нещата са се случвали, защото просто са можели да се случат или е трябвало да се случат. Докато в една страна, в която икономиката е движеща, има пазарна икономика, не е наложена икономика, реално погледнато, ако ти си добър, имаш преимущество пред другите, успяваш. А нещо познаваш някой, да. Ако си добър. И дизайнът е висшата форма вече на продукта, даже в кулинарията има дизайн, във всичко има дизайн. Всъщност, толкова успяваш да стимулираш сетивата като зрение, като усет, нещо ти докосваш дизайна, примерно обли форми или остри, да усетиш също ти хареса. И всъщност стимулираш други сетива и това, разбира се, е много важно в България. Те първо навлизаме в тази сфера с дизайна и даже се замислям, покрай видеята, нали, които снимаме тези ежедневните, имаш един приятел и обявявам някаква цена, нали, за снимане на съдържание, защото ние не снимаме реклами, а снимаме съдържание, което е малко различно. То прилича на рекламата, ама не казваме купец си тази чаша. А примерно правиме снимка с тебе, как двамата със сила засилваме чашите, щупваме ги, примерно блъскаме или не ги щупиме, казваме това е супер здрава чаша. И, нали, това е съдържание за интернет. И той ми пита, каква е сумата? Произволно казвам, сума примерно 1000 лева. Не, това не го казвам. Да. И аз казвам, и 1000 лева струва да заснемеме това видео. Той казва, добре, как ги разпределяш? И аз казвам, лесно. 995 лева струва идеята, 5 лева струва заснемането. И той вика, сериозно, викам, да. Казвам, ако искаш, наемаш ме, давам ти идеята след това, което искат да го заснемат. Тоест, в нашата компания, която в момента се това занимава, наблягаме на английски казва креатив, на създаването, не креатив хора, креатив идеи, неща, които създават като изкуство. Ние възприемаме видеосъдържанието, фотосъдържанието, писането на текстове като изкуство, не като предаване на информация. Означава ли това, че сме минали на едно следващо ниво по отношение на, ако щеше, на икономиката, генерално как функционира? Вече сме по-скоро на ниво идея, изпълнението ще се намери кой да го направи, така да се каже. Буквално от... Виждам го
от последните 10 години, като последните, може би, нека да кажем 2, сега ще станат 3 години, виждам изключително насочване на вниманието на крайния потребител, което съответно насочва вниманието и на бизнеса, към създаването, към една малко по-виша форма от това първично да се чувстваме сити и да ни е топло. Нали, малко се отдалечаваме от животните, нали, преди сме се, да, така са ни приближили по една или друга причина. Сега малко успяваме да ставаме по-хора и да обръщаме внимание, например, как се обличаме. Защото прино облеклото е уважение към останалите хора, които те виждат на улицата. Прино какво ядем. Едно време, аз си спомням, нали, беше много важно, като отидеш на ресторант и ти дадат една огромна чиния с много месо и много прино картофи, ама така да е много и ти да си много доволен. И да се наядеш, най-общо, да, казвам. А сега в момента може да имаш едно малко парче месо, което да е много вкусно, едни прино сотирни или някакви картофи, които също да са много добре направени и ти да си кажеш, добре, това ми дава едно друго усещане на сетивата, не просто си напълна, нали, корема и да съм доволен от живота. И наистина икономиката тотално се променя в това отношение, което е страхотно. Една от сферите, в които се занимаваш, ти да напомним на нашите радиослушатели, говорим си с Трифо Михайлов на 105.6, ни слушат в частотите на град София нашите слушатели. Всичко това, което коментираме по отношение на нагласата на потребителите, съответно и на бизнеса, как се отразява пък на рекламния бизнес, в който ти така имаш сериозно поле за изява? Ами, все още не се отразява чак толкова, колкото ми се иска, защото в България ние може да погледнем и примерно как се правят българските сериали и как примерно се правят филми от рода на Сам вкъщи, които вече, не знам, може би са на 30, 20, 30 години, нещо няколко, такова. 30 години. Да. Примерно гледах един известен български филм и рекламираха някакво, примерно да кажем, лепенка, лекарство, нещо против пушене, няма значение. Да. И беше от сорта в едно полицейско управление, нещо, в едно полицейско, влиза, нали, един от почените и каза, шефе, да ходим да пушиме по една цигара, и той казва, от вчера взимам тези таблетки, вече не пуша, чувствам се страхотно, струват толкова пари и ти можеш да ги взем. Ами, да, няма да дойда с теб. И ти седиш и го гледаш този сериал или този филм и си кажеш, това не може да, нали, не може така да се рекламира. Но като примерно, ако видиш Сам вкъщи, има една кола сложена на масата. Цялото семейство се събрало, пият, нали, уж кола или някои не пият, ядат пица и там има нещо, което евентуално седи. Случайно, нали? Съвсем случайно, да. И всъщност в България все още бизнеса не се е научил, че когато се прави съдържание и когато се прави интернет, особено реклама, пък даже и телевизионна, вече хората като че ли не вярват на това, купете си, това е най-доброто. Ние тук вече всеки ден чуваш хиляди пъти, купете си, това е най-доброто. Ми тук, нали, кое е най-доброто? Докато ако се направи по малко по-различен начин, примерно сега с теб, ако аз ти кажа, имаш много хубав костюм и ти кажеш, да, купих си го от Еди, къде си, нали, това също е реклама, нали? Да, това също е съдържание. Също. Обаче стойността е много по-ценна, докато още рекламодателите не са готови да платят за това и примерно като идват при нас и казват, ние искаме, примерно, едно хубаво момиче да вземе тази чаша и да каже, гледам само телевизия Европа, най-добрата телевизия, гледайте и вие, нали, което е за мен не е реклама, много по-хубаво е примерно момичето да седне, да си вземе една такава чаша и да пие кафе и да каже, ех, днеска отново съм на работа, ма пек ми е забавна работа ти да остави, ти са почва да се интригуваш. В тази услуга обаче не струва ли много повече пари? Парите са едни и същи. Нали, реално... Така, дискретната реклама, ако мога така да нарека, използва се и понятието native реклама по някакъв начин. Да. Парите са едни и същи, защото когато рекламодателя дойде при нас или при който и да е друг, на английски се казва creator, все още търса българска дума за това, човек, който създава съдържание. Да, най-адекватно обяснява, да. Когато отиде при един човек, който създава съдържание, и примерно той каже, това аз да ви напиша в моя блог ще струва 500 лева или да направя снимка струва 1000 лева, нали, има и такива, за една снимка се плаща. Или примерно да направя един кратък филм ще струва 300, 400, да, 700, няма значение, някакви пари. И тогава рекламодателя казва, да, аз искам да застанеш по този начин. Тоест, независимо от цената, ти му кажеш, аз за тази цена мога да ти дам точно това създаване на съдържанието. Той казва, не, аз искам просто да застанеш и да се усмихнеш с нашия продукт. Тоест, не сме достигнали все пак все още етапът. Тази година.
Тази година ще е годината. Очакване сме. Да, със сигурност, аз го виждам. Тази година ще е годината. А защо точно тази година? Ще има ли някакъв преломен момент? Няколко са преломните моменти, които се случиха. В момента Facebook промени много голяма част от алгоритъма и в момента бизнеса е на нокти. Трудно достига. Говорим за средния малки бизнес, които по-трудно си позволяват телевизионна реклама, която все още в България е с най-голям коефициент на полезно действие. Да. Нали, за масовите неща няма какво да се лъжи. И най-скъпо, да. Ако имаш таргетирана някаква реклама, може би интернет е по-добрия вариант. Но за масовия потребител, телевизията си е телевизия. В България е така. В чужбина не, но в България е така. И всъщност обаче средния бизнес и малкия бизнес и микробизнеса не могат да си позволят телевизионна реклама. Те залагат само на интернет и то предимно на Фейсбук. Развалиха някои неща, още не знаят как да правят реклама в YouTube. Защото времето им притиска. Преломният момент тази година идва... Преломният момент тази година идва, защото вече много млади хора, които израснаха с YouTube и с Facebook, вече стават големи и почват да стават креатори или хора, които създават съдържание. Изведнъж тази година това поколение, което за първи път се докосна до социалните мрежи и до интернет като малки, вече не е само консуматор, а почва да създава. И изведнъж се получава едно течение, което ще завлече бизнеса в тази посока. Затова е тази година. Много благодаря. При нас беше Трифон Михайлов. Говорихме си по няколко теми, два от проектите, които самия той реализира, както и разбира се, като цяло за маркетинг и реклама в последните години. Както чухте, 2018-та според него ще бъде преломна година. Толкова с тази част на Бизнес Дейли. Връщаме се след 20 минути.